Обнови съня си и спести пари. Открий Дормео Сиена. Топ матрак с мемори пяна. Само сега с 50% отстъпка. Не е нужно нищо да променяш. Просто го постели върху старото легло. Извади го от раклата и го сложи върху дивана. Разгани го на пода и остави бебето си свободно да играе и пълзи. Ползвай го навсякъде и по всяко време. Ядрото на Сиена е от мемори пяна и екосел. Екоселът компенсира неравностите и дава стабилна опора. Мемори пяната се отлива по всяка извивка на тялото и придава усещане за мекота. Получаваш сън по мярка. Значи това е страхотно решение за хората, които нямат възможност да смърят матрак. Веднага си го вземем и отивам да си лова риба. Бордовете и основата на Дормео Сиена са от 3D мрежа за максимална циркулация на въздуха през повърхността. Топ матракът не задържа влага и прах. Не позволява развитието на акари. Изолирате напълно от старата повърхност и от неравностите, и от праха. Дормео Сиена е антибактериален. Покритието е обработено с клин ефект. Сигурна защита срещу бактерии. Спи без дихателни проблеми и алергии. Не е нужно нищо да променяш. Има лесно решение за отличен сън. Топ матрак Дормео Сиена. Постели го върху старото легло. Сложи го на дивана. Вземи го с теб в палатката или на караваната. Нямаш много място вкъщи? Навий го на руло. Прибери го в раклата. Носи го винаги с теб. Навсякъде. Само сега Дормео Сиена е с 50% отстъпка. Само за 74,90. Обнови съня си лесно, бързо и удобно. Трябва ти двоен размер. Още по-добре. Вземи го сега и спести 140 лева. Потърси топ матрак Сиена на Дормео БГ. Открий го в магазини Топшоп, а сега и в Kaufland. Топ матрак с мемори пяна. Лимитирана серия на Дормео с цена, достъпна за всеки. Само сега.